Българско откритие. Български учени успяха с помощта на суперкомпютър да открият лекарство за лечение на множествена склероза и много други автоимунни заболявания. Изключително мощната технология им даде възможност да спестят десетки години лабораторни изследвания. Пътят на лекарството до пациентите обаче все още е дълъг. Предстоят няколко години клинични изпитания. Вижте репортажа на Мария Чернева. Все още не е съвсем ясно какво точно отключва болестта, но едно е сигурно. При множествената склероза, както и при повечето автоимунни заболявания, се отчита повишено съдържание на един белтък – гама-интерферон. Проблемът е, че без него не може, тъй като е важна част от имунитета. Учените от БАН обаче измислили хитър начин да намалят активността му чрез конкурентна молекула. Тя да прилича също като на природната молекула, но да не е активна, да не може да проведе сигнала до вътрешността на клетката, до клетъчното ядро и по такъв начин тя да послужи като конкурент на природния прототип. В света на белтъчните молекули обаче никой не знае коя мутация ще доведе до желания резултат. Задачата иначе се решава с стотици лабораторни опити, които отнемат десетки години. Но и на това намери цаката. Използва ли мощта на суперкомпютър? Ние можем да направим виртуална мутагенеза. Задаваме на компютъра задачата, той решава и той след ден, след два, след три ни казва на прав път ли сме или не сме. Така за година и половина компютърът свършил цялата черна работа и им дал няколко решения. Действително имаме вече отбрани поне 4-5 мутантни форми на интерферона, които по всичко изглежда, че ще свършат работа. Решенията на компютъра вече се проверяват в лабораторията. Ще им отнема около година, за да са напълно сигурни. Предстоят обаче дълги години на клинични изпитания, преди лекарството да стигне до болните.